И оставаме на тази тема за здравето ни. Български учени доказаха, че хората, подложени ежедневно на стрес, имат по-слаба имунна система и често се разболяват. Оказва се, че техният организъм е по-податлив на вирусни инфекции. Научното откритие е дело на най-младия асистент в катедрата по микробиология в Пловдивския медицински университет, доктор Мария Ивановска. Кои професии у нас са изложени на най-голям стрес и как да се предпазим? Отговорите в следващия репортаж. Запознайте се с доктор Мария Ивановска. Тя е на 26 от Македония и една от най-младите асистентки в Медицинския университет в Пловдив. Преди 13 години напуска родния си град Куманово и идва в Пловдив заради голямата си мечта – медицината. По-скоро клиничната имунология беше мечтата и наистина сбъдна се тази мечта. Наскоро Мария прави проби в науката. Установява, че има връзка между стреса, психиката и имунната система на човека. За целта изследва 81 души, разделени в три групи. Студенти, лекари в състояние на хроничен стрес и хора, практикуващи йога. Наистина в състояние на остър стрес се наблюдава увеличение на кортизола, т.е. намалява защитата на организма при хроничен стрес, а при студентите установихме не толкова намаление на самите клетки. Докато тези, които практикуваха йога, имаха напълно баланс, т.е. без никакви проблеми. Дори те имаха протективен имунитет. И при хората, практикуващи йога или контролната група в нашия случай, те нямаха изобщо промени по отношение на хормоните, които са един медиатор между мозъка и имунната система. И съответно практикуването на позите, които са асаните по време на йога, масажират органите на лимфната система и на този начин всъщност предпазват дори и от инфекциозни причинители, т.е. имат висок протективен имунитет. Един от изводите в изследването е, че човек трябва да практикува спорт поне 2 часа и половина седмично. Дори бързото ходене помага. Да, така се справяме по-добре с стресовото състояние, което би могло да ни навреди. Според проучването й, хората, подложени ежедневно на стрес, имат по-слаба имунна система и често се разболяват, като лекари, учители, полицаи, продавачи и дори банкови служители. Тези хора стават по-податливи към респираторни инфекции, т.е. повече инфекции ще имат на дихателната система, понеже имунната система не предпазва добре. А за здравословното хранене препоръчва витамини и хранителни добавки в умерени количества. Предозирането може да навреди на имунната система. Разумното хранене, или това е тип режим, не е диета. Значи хубаво е да се храним 3 пъти на ден, като между самото хранене да си имаме някакъв тип награда, да кажем, някакъв плод или зеленчук, каквото преценим ние. Защото това е наистина балансираното хранене, много помага на имунната система. Младата лекарка е преживяла военните действия в Куманово и войната в Югославия, макар да е била тогава 5 годишна. Нашата сграда от нашия прозорец и от балкона се виждаше какво става там, нали, през планините. Така че всичко това се преживява. Еми, страшно беше всичко. 2014 определено си спомням, наистина беше военно положението. С танкове по улиците, аз такова нещо не бях виждала. Страшно нещо, но човек трябва да си намери нещо да го стимулира и да продължава напред. А в Пловдив Мария среща голямата си любов. Да, голямата любов. Пловдивчанин. Голямата ѝ мечта е един ден да открие лекарство, което да лекува стреса. Засъбуди се, Благой Бекриев.